Добър ден на всички. Много се радвам да ви видя днес тук на този форум, който организирам от Института по интелектуална собственост към УНСС, заедно с артист-автор и YNG Legal. Смятам, че ще имаме доста за какво да си говорим, но преди да пристъпим към тази част, която може би ще породи най-много въпроси и обсъждания, бих искал да дам думата на ректора на УНСС, професор Димитър Димитров, под чийто патронаж се провежда днешното събитие. Заповядайте. Благодаря, господин Дачев. Уважаеми доцент Крушков, тук някъде видях доцент Забунов, декана на факултета. Уважаеми колеги, приветстваме инициативата на института и на катедрата, изобщо и на факултета за такива събития, които надхвърлят, да кажем, традиционната ни учебна дейност, но в същото време, като бизнес университет, ние сме длъжни просто да вървим в тази посока, защото всички тези творчески индустрии, творчески бизнеси трябва по някакъв начин и да бъдат изследвани, да бъдат управлявани, да бъдат насочвани по най-добрия начин, защото вие много по-добре знаете, като преки участници в тези процеси, какво стои зад това нещо, нали, зад един филм или зад един кратък клип или нещо друго. Много усилия на много хора с много ресурси, а понякога и доста добри печалби, нали, ако е вложено така и творчество в тая работа. В същото време, доколкото разбирам от колегите, и затова е смисъла на този форум, има проблеми, които не са решени или ще се решават за в бъдеще. Дали на всички участници в тези процеси са защитени правата, дали само продуцента, дали само режисьора или как се получават роялтис от тези участия по-нататък на съответното произведение. Сигурно голям проблем е навлизането на изкуствения интелект. Аз си спомням на времето, при няколко години имаше, то не е реклама, всъщност указанията там за безопасност в самолетите в Qatar Airways. Беше използван отбора на Барселона с реалните му звезди тогава. Но после гледам, че сега в самолетните компании използват анимации, което нещо май снижило цената на тези указания за безопасност, и в същото време насочва нещата в една друга посока. Гледах протести в Съединените щати точно на артисти и изпълнители за изкуствения интелект, за гласовете, които да се използват по този начин. Изобщо живота се развива и се нуждае от някаква регулация в тая посока и се надявам, че форума ще допринесе за това нещо с така благодатните усилия на Института за интелектуална собственост и творчески индустрии, професор Борислав Борисов. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, професор Димитров. Бих искал да дам думата на Симеон Христов, който е изпълнителен директор на артист-автор. Заповядайте. Здравейте. Добре дошли първо и благодаря, че се отзовахте на събитието. Ще се радвам днешния форум да допринесе да даде информация за правата на артистите и изпълнители в сферата на интелектуалната собственост, проблемите, с които се сблъскват те и възможните решения за тези проблеми, които сме подготвили кратки лекции по темата за колективно управление и се надявам този форум да даде една дискусия да се получи, в която да може да се стигна до отговорите на редица проблеми и въпроси, които на този етап стоят малко в пространството, така да се каже. Да надявам всичко да се случи по най-добрия начин и ефектът накрая всъщност всички да са доволни от информацията, която ще получат днес. Благодаря ви. Благодаря, господин Христов. Предлагам адвокат Иван Янков, който е също от организаторите, представител на YNG Legal, да каже своето приветствено слово. Заповядайте. Здравейте. Благодаря за гостоприемството.
Благодаря на колегите, че са ни уважили. Благодаря на Мехти Меликов от Министерството на културата, че присъства и ще допринесе с огледа на Министерството по проблемите, които ще зачекнем. Мисля си, че най-ценно би било, ако и останалите в залата бъдат активни и се включват, задават въпроси. Мисля си, че това е целта на този форум, а именно да ви въвлечеме в света, който живеем, законодателството, което се опитваме да подобряваме, къде е успешно, къде не. Благодаря. Благодаря, адвокат Янков. Доцент доктор Николай Крушков, който е ръководител на катедра интелектуална собственост, технологичен трансфер. Благодаря и аз за възможността. Добре дошли на всички и аз да благодаря от името на катедрата на уважаемия ректор за патронажа на това събитие. Благодаря от името на катедрата и на Министерството на културата в лицето на Мехти Меликов. Благодаря и на бизнес факултета в лицето на професор Забунов. Чест е за нас, че присъствате. Доцент Коларов като ръководител на катедра предприемачество. Аз ще дам две изречения в бизнес частта на днешното събитие. Както спомена и уважаемия ректор на УНСС, много хора са ангажирани в творческите индустрии за довеждането на творческия продукт до крайния потребител. В днешната дискусия, посветена на артистите и изпълнители, бих искал да посоча многостъпковия характер на това достигане до крайния потребител. Обикновено, ако говорим за звукозаписната индустрия в частност, като една от полето на изява на артистите и изпълнители, артистът и изпълнител сключва договори с авторите на музиката, с авторите на текста, за да изпълни съответното произведение. Той пък на свой ред артистът и изпълнител сключва договори с музикалния продуцент. Ако пък звукозаписът ще излиза по радиото, сключва договори с радиобизнеса, с радиоиндустрията. Всичко това идва да покаже колко значимо е познаването на интелектуалната собственост при взимането на всички решения в частта бизнес, защото трябва в така добавената стойност да се отчете приносът на всички и интересът на всички, с което благодаря за дадената дума, доктор Начев. Благодаря на всички. Позволявам си и аз да благодаря отново и на професор Димитров за неговото присъствие, на господин Меликов и на професор Забунов, както и на всички колеги, които са организатори, както и доцент Крушков, който е ръководител на катедрата, с която ние на практика сме почти едно. Позволявам си само и аз едно кратко изречение, преди да преминем към съществената част на форума, а именно защо решихме да направим точно форум, който е посветен правата на артисти-изпълнителите и защо виждате тези теми в програмата. Казвам го със съжаление, но на база мои наблюдения единствено и само, все още в България хората знаят, че имат права, но не знаят точно какви права, не знаят къде започва всичко, какъв е неговия мащаб и как на практика да участват в този изключително динамичен пазар, който е пазара на творческите индустрии. Затова аз се надявам това да е началото на една поредица от такива форми, които да са посветени на различните правоносители и ползватели в сферата на творческите индустрии. Разбира се, да го обърнем и в последствие и към индустриалната собственост. Имаме изключително информативен характер на събитието днес, т.е. да запознаем аудиторията максимално много с всичко това, което е предвидено за артисти-изпълнителите в българското законодателство и да положим, както казах в началото, на един кръг от такива събития, които да дадат малко повече информираност на всеки един. Благодаря ви, че сте тук. Надявам се да бъде полезно за всички. Преди да преминем към, така да се каже, към частта с презентациите, бих искал да извиним на уважаемия ректор на университета, тъй като неговия график е доста натоварен, но благодаря, че успя да присъства. Да. Благодаря ви, професор. И както е описано по програма, нека да започнем с господин Симеон Христов, заедно с
адвокат Иван Янков, които ще говорят за колективното управление на права и в частност ролята на артист-автор. Благодаря. Нашата лекция ще започне адвокат Янков. Ще включваме. Не бях сигурен за аудиторията, не бях сигурен доколко ще сте запознати с темата. Ще ми бъде полезно да ме ориентирате дали знаете какво означава Организация за колективно управление на права. Ако може да дигнете ръка от присъстващите, ако знаете, ако не да обяснявам. До мен са подготвени колегите, от Министерството също, останалите не. Добре. Организацията за колективно управление на права, която в българското законодателство е уредена в Закона за авторското право и сродните права и в последната съществено изменение, което е от 2018 година, в което беше транспонирана директива 2014-26, представлява организация, която поема ангажимента да урежда правата с ползвателите, което означава, че по дефиниция, по закон, тя е получила монопол по силата на лицензията, който е получил от Министерство на културата, да управлява всички права, описани в тази лицензия. Съответно, един ползвател, който е примерно телевизия или кабелен оператор или радио, отива при нея и казва: искам да излъчвам този списък от произведения, искам да сключим договор, с който да уредим правата на всички участници в него. Разбира се, за участниците, които управлявате правата, конкретната организация. Без наличието на такава регламентация, ползвателите биха били принудени да се срещнат с всеки един артист-изпълнител и друг правоносител, в случаите, в които той е починал, с неговите наследници. Представете си колко трудоемко, времеемко мероприятие би било, до такава степен, че може би това начинание би било невъзможно. Точно за да решиме този проблем, законодателят е преценил, че трябва да даде права на организация, която да администрира всички тези процеси. Може би ще срещате в литературата, че Организация за колективно управление на права на английски ще бъде с транскрипцията CMO. И отново тук съм посочил, че може би това ще ви е по-интересно да ви разкажа. Член 94 от Закона за авторското право и сродните права е един за мен забележителна разпоредба, която се разпростира до 94Я, като преминава през най-различни други букви, прим, секунд. Това е така, защото в своя замисъл може би беше предвиден, и тук участниците в законодателната инициатива 2018 година ще могат да разкажат повече, но беше предвиден да бъде отделен закон. В крайна сметка е било преценено, че би било по-удачно да не се размества референциите в закона, за които сме свикнали, и съответно да го поместиме в 94. В голямата си част закона в тази част не търпи промени от тогава до сега. В края на презентацията, за което аз пак ще говоря, след малко ще се включи Симеон Христов, но тогава ще ви разкажа за оценката, която дава Европейската комисия за действието на директивата. Ние също участваме в проучването, въз основа на което е дадена тази оценка. И имаме и така възможност и колегите да споделят техните впечатления от действието на разпоредбите. Да, ще остава останалото за по-нататък. Мони?
В какво включва дейността по колективно управление на правата? И отново се връщаме на член 94, алинея 2 от Закона за авторското право и сродните му права. Като там се описва колективното управление на права, включва следните елементи. Отстъпване на ползватели на авторски или сродни права на тях за използване на произведение. Това са случаите, в които, примерно, една телевизия иска да използва определено филмово заглавие и за да уреди правата си с ползвателите, независимо дали авторски, сродни на авторските музикални права. Също така се свързва с организация за колективно управление на права. В случая трябва да се свърже с артист-автор, за да уреди изпълнителските или сродните права на артистите изпълнители, с организация филм-автор, с която да уреди авторските права, сценарист, режисьор и оператор, и в случая с музикалтор и профон, ако има авторска музика към самото произведение. Всички тези права трябва да бъдат надлежно уредени, за да може да се използва това произведение в ефира на конкретната телевизия. Като за целта се сключват или индивидуални договори за конкретното произведение, или на база на рамкови споразумения между телевизиите и организациите за колективно управление на права се договарят условията и размера на възнагражденията за правата. Следващия елемент, който включва дейността по колективното управление на права, е уговаряне на тарифи с ползвателите. Това е една така доста наболяла тема, която може би ще потвърди господин Меликов. Като до сега са правени редица опити, специално от нашата организация, да създадем и утвърдим такава тарифа, но за съжаление закона още не е стигнал до нивото, което да категорично да регламентира правилата, по които да могат да се утвърдят тарифи за различните видове използване. Но се надявам в съвсем кратко бъдеще да може да намерим заедно с Министерство на културата и останалите организации за колективно управление на права най-удачния модел за тази процедура, защото досега практиката показва, че организациите са се сблъсквали с редица сложни ситуации, като започнем от продължителността на преговорите, които в момента, ако не се лъжа, е 9 месеца, периода, в който организация на ползвателите и организация за колективно управление на права могат да договарят тези условия. И се стигнем до ситуации, в които не се постига договореност, което обикновено се случва, защото, както знаем, на правоносителите винаги им е ефтино, на ползвателите винаги скъпо. Така че, както често споменаваме в тези работни групи, трябва да намерим баланс, в който всички да са по-равно недоволни, за да се постигне някакъв баланс. Следващия елемент е събирането на възнаграждение от последващо използване на аудиовизуални произведения. Това е базирано на тези договори, за които ви казах, или индивидуален за конкретното произведение, или рамков, на база на които се изчислява самото възнаграждение за използване от ползвател на аудиовизуално произведение. Следващата стъпка е организациите за колективно управление на права разпределят тези възнаграждения в зависимост от устава на организациите и тяхните правила за разпределение, които са гласувани от Общото събрание на дадената организация за колективно управление на права. И последният елемент е защита на правата и интересите на правоносителите, което ще рече, че всяка една организация има различен механизъм, по който да следи ефира, най-общо казано, или платформите какъв вид произведения използват. И в тази връзка, ако засечем нарушение, ние съответно информираме
Министерство на културата за това нещо и търсиме различни варианти, по които да можем да договориме условията, по които да бъдат изплатени възнагражденията, защото често пъти ползвателите се случва така, че не го правят дори умишлено, а просто от незнание на кой какво се дължи и към кой да се обърнат, за да могат да изчистят тези възнаграждения относно правата на артистите, изпълнители в случая говоря. Стигаме до следващия въпрос. Защо е необходимо колективното управление на права? Първо, поради големия брой ползватели на едно произведение е много трудно правоносителя сам да тръгне грубо казано, от врата на врата и да се събира възнагражденията за всеки вид използване. Дали ще бъде за използване за предаване, за препредаване, за видео on demand и всичките видове права, които се полагат като възнаграждения за използването на произведенията с участието на артисти и изпълнители. И това до голяма степен би затруднило самите правоносители да могат да съберат възнагражденията, защото това е един голям обем от преговори, които трябва да водят и същевременно е доста времеемко като организация и така да успеят да стигнат до конкретния човек, с който да си оговорят възнагражденията. Друг момент, който поражда на необходимостта от колективно управление е за самите ползватели, тъй като за тях е значително по-лесно да могат да изплатят всичко на Организация за колективно управление на права, която да има грижата, съответно, по каналния ред, да събере възнагражденията и съответно да ги разпредели на правоносителите, независимо от те дали са тяхни членове или не. Защото закона дава възможността организациите да събират възнаграждения както за членове на организация, така и за нечленове. Но това не променя начина на разпределение, в зависимост от статута на правоносителя. Всъщност разпределението става пак съобразно устава и правилата за разпределение на самата организация. Така, всъщност Организацията за колективно управление на права, съгласно член 94а, алинея 2 от Закона за авторско право и сродните права, е сдружение с нестопанска цел, което се учредява, управлява и контролира от носители на права и което по договори за взаимно представителство или по закон е упълномощено да извършва колективно управление на права. Или иначе казано, всяко сдружение трябва да получи лиценз за упражнение на дейността от Министерство на културата и съответно, представлявайки други сдружения от чужбина, да речем примерно италианското такова или френско или германско, те имат договори за взаимно представителство, което означава, че когато се излъчва едно произведение на българска територия, държавата, организацията, с която има договори за взаимно представителство, е упълномощена да извършва този процес на събиране на възнагражденията и съответно да ги изплаща на чуждестранните автори или артисти, изпълнители. В случая почти всички организации имаме договори за взаимно представителство, така че пътя вече е отъпкан и общо взето знаем как да се случват нещата. За съжаление, при Сдружение артист-автор има една особеност, тъй като така се твърди широко в пространството, че носители на права са единствено изпълнителите на главни роли, които се определят от сценарист, режисьор на даденото произведение. И когато договаряме тези условия по договорите за представителство с други организации, често пъти изпадаме в неловка ситуация, защото трябва да им обясним, че ние всъщност събираме само за главни роли.
което е малко абсурдно, но се надявам за бъдеще с Министерството на културата да успеем да стигнем до някаква обща позиция по въпроса, защото това наистина е един сериозен препънен камък в нашата дейност, специално с организациите сродни на нашата, които оперират в други държави. Как организации за колективно управление на права подпомагат правоносителите? Тя лицензира, т.е. сключва договори с ползвателите, които използват музикални произведения за своя бизнес, медии и оператори, заведения, търговски обекти, интернет платформи и сайтове, организатори на концерти и други. Събира възнаграждения от ползвателите на база на тарифи, утвърдени от Министерството на културата. Както казах, тук е така, може би най-тънкия момент от цялата процедура е утвърждаването на тези тарифи. Поне от нашата перспектива, това е най-трудоемкото и непостижимо на този етап за утвърждаване на тарифи, което мисля, че съвсем скоро време в преговорите с Министерството на културата и останалите организации ще намерим подходящия модел, по който да могат наистина тези тарифи да се договарят по-облегчен режим. Организациите за колективно управление на права разпределят възнагражденията сред правоносителите съгласно приетите от Общото събрание на Сдружението устав и правила за разпределение, както стана ясно преди малко. Защитават своите членове, като водят съдебни дела и подават сигнали за защита на правата им. Какво не влиза в дейността на организациите за колективно управление на права? Те не могат да се месят в индивидуалните преговори между правоносители и продуценти, да речем, като тяхната грижа единствено за правата от последващо използване на дадено аудиовизуални произведения. Като индивидуалните договорки, т.е. когато един продуцент наема автор или артист-изпълнител за създаването на дадено произведение, тези индивидуални преговори си остават между двете страни. И тук е момента да подчертая, че всъщност идеята на форума е ние да запознаеме правоносителите, за да могат те, когато отидат да водят тези преговори, да се чувстват уверени в това, което представят като личности и да не изпадат в трудни ситуации и да не знаят, защото често пъти се случва така, че те не знаят дори какво подписват в договорите и след това се обаждат и ни казват, примерно, тук си чух гласа в дадена реклама или участвам в поредно участие в филм, който съм главна роля, но често пъти се оказва така, че когато прегледаме индивидуалните им договори, те са отдали правата си за максимално допустимия от закона срок или по договор за поръчка, което всъщност създава една ситуация, в която правата възникват директно за възложителя. Тоест, те нямат възможност да получат допълнителни възнаграждения от използването на конкретното произведение. Друг момент, който е ограничаващ за колективното управление на права и организациите, които се занимават с това, е, че не могат да организират съдебна защита на неповерени права. Тоест, ако има сигнал за нарушение от не член на организацията, преди той да упълномощи УКУП като с членски договор или по друг начин да може УКУП да води съдебна защита за нарушенията и използването в дадено произведение. И третото нещо, което не може да договаря, е ставките при самото създаване на произведение. Т.е. не може да определя
възнаграждението, което се заплаща за създаване на самото произведение, условията на труд и така нататък. Това всъщност е синдикална дейност, с която ако се сключи колективен договор, тогава с синдикална организация, тогава вече на база на този колективен договор се приемат условията, които са разписани между страните. Организации за колективно управление на права, най-известните в България Музикаутор, Профон, Филмаутор, Театър Автор, Копи.бг, Репро.бг. Специално за артист-автор, това е организация за колективно управление на права, която защитава правата на артистите и изпълнители в скоби актьори, защото има артисти-изпълнители, които са и музиканти, затова отварям тази скоба, за да подчертая, че нашето сдружение се занимава и защитава правата единствено на артистите и изпълнители в скоби актьори. Сдружението е създадено през 1998 година, което, ако не ме лъже сметката, вече 26 години се старае да защитава правата на артистите и изпълнители в България. Както вече стана ясно, сдружението събира и разпределя възнагражденията, договаря тяхния размер, като се съобразява с помощите, които са гласувани на общо събрание на сдружението, тъй като към настоящия момент, както споменах, артист-автор няма утвърдени тарифи и защитава правата на артистите и изпълнители в ситуацията, в която има правонарушение. Членството в артист-автор, членове могат да бъдат изпълнители, които представят, рецитират, играят, коментират, озвучават роли или осъществяват по друг сходен начин участие в създаване на аудиовизуални произведения. Всички те са носители на права. Искам дебело да подчертая, че тези права са сродни на авторските, защото доста често дори наши членове, участвайки в различни публични събития или когато водят преговори, са в заблудата, че са носители на авторски права. Затова тук искам да обърна специално внимание, че артистите и изпълнители са носители на сродни на авторските права или иначе казани изпълнителски права, които произтичат от участието им в създаването на дадено аудиовизуално произведение. Артист-автор има договори с две чужди дружества, едното от Колумбия, другото от Австрия, като водим преговори с още две и се надяваме в най-скоро време да постигнем договорни отношения с тях. Но искам пак да подчертая, че за нас е много важно да бъде уточнена ситуацията с правата и за това, че не се дължи само на изпълнители на главни роли права, а всички останали роли като второстепенни, епизодични, което спъва нашата комуникация с останалите сдружения, защото е много трудно наистина да им обясним, че ние всъщност можем да събираме само за участващите в главни роли артисти и изпълнители. Което се надявам съвсем скоро време да бъде разрешено като ситуация. Аз да се включа. Организациите за колективно управление на права имат уредба в България. Тя е доста конкретна, което е може би проблем. Казах ви, че като задължение във връзка с приетата директива, Европейската комисия трябваше да направи доклад. И този доклад трябваше да каже дали директивата е постигнала целта си. Изводът е напълно положителен. Изводът е, че организациите са станали по-прозрачни, по-открити, дават информация за събраните пари, участват активно в разпределението, в договарянето на условията, при които да се осъществяват тези процеси. България по времето на
излизането на този доклад. Току-що е транспонирала директивата. В тази връзка приносът и към доклада е доста лаконичен. Любопитно е да се проследи или да направим за себе си една равносметка, не в този 5-годишен срок, а може би 5 години след като е започнал да работи при нас. Колегите сме обединени около становището, че има нужда от корекции. Както Симеон каза, може би най-големия порок на законодателството в момента е свързано с утвърждаване на тарифи. И си го представете колко ключов е този момент. В момента от едната страна имаме едни хора, които казват не искаме да плащаме повече, от другата страна имаме други, които казват не трябва да плащате, защото това са ставките, които са обосновани. И те не могат да намерят пресечна точка. Без правен механизъм, в който да бъдат сближени двете им позиции, които, разбира се, този правен механизъм предполага някакви конкретни действия. Дали ще бъде медиаторство, дали ще бъде заплахата, че Министерство на културата ще реши вместо тях, дали нещо друго. Това предстои да бъде решено от законодателя, но неминуемо ние трябва да намерим изход от тази ситуация и за да може колективното управление на права да влезе същински в ролята си, този порок на закона трябва да бъде решен. И това е, нали, виждате на таблото, какви са изводите на комисията. Безкрайно се надявам след 2-3 години, когато промененото законодателство за утвърждаване на тарифи в България е заработило и вече е дало своите резултати, ползвателите и правоносителите да могат да се припознаят в тези изводи. И благодаря за вниманието. Благодаря. Въпроси? В момента всеки може да зададе. Тук до мен доцент Крушков желая да се включи. Уважаеми колеги, иска да кажа, че в залата присъства професор Виолета Цакова. Късно видях, тя е мой учител, не само мой учител, един от хората, който е направил най-значимите научни изследвания в областта на сродните права. Да кажа, че за нас е чест, че присъствате, след като сте била мой учител, след 20 години след това и негов. За нас е чест да присъствате тук. Съжалявам, че не ви видях в началото. Добре дошла, професор Цакова. Професор Цакова, заповядайте. Благодаря ви, колеги. Малко ме ангажирате по този начин на представяне. Нека да взема отношение към много интересната проблематика по-късно, когато се развие дискусията. Радвам се, че моите ученици следват пътя. Благодаря. Благодаря. Заповядайте. Казвам се Антоанета Титянова. Аз съм докторант на доцент Крушков. От друга страна съм член на управителния съвет на Съюза на българските журналисти и човек, който 45 години съм от другата страна. Точно това ме провокира и да дойда и да продължа в тази сфера, защото, както видяхме от изложението и на адвокат Янков, и на Симеон Христов от артист-автор, много от приложението на директивата е в пожелателна форма, правото да влезе същински в ролята си, да заработи. Всичко виждаме как има противоречия между едните и другите, защото практиката в момента е абсолютно различна в нашия живот. Не случайно и толкова малко хора са членове. И моят въпрос е на колко членове сте защитили правата, водили сте дела в тези години. После. Но да кажа как стават по принцип нещата. Когато един артист, специално защото аз ще говоря за окуп, не само за вас,
а и за останалите. Когато един артист иска да си създаде примерно песен, той отива, поръчва си я, прави си аранжимента. Много рядко има договорни отношения между тях. После, когато отиде при радиото, телевизията, медиите, той е абсолютно неизвестен. Той никога няма да стане такъв. Те няма никой да го повика, ако медиите не му направят рекламата и не го популяризират, за да могат другите да ползват неговото произведение. Съответно, аз съм била водеща на предаване дълго време в Националното радио и знам, както съм и презентирала различни артисти, най-често те дават една бележка на радиото, на медията и така нататък, че си отстъпват правата и това се прави навсякъде, къде те отиват. Просто го подсказвам, защото това може да помогне и на законодателя, и според мен, трябва да бъдат точно така нещата, както са в директивата. Но живия живот показва, че те са малко по-различни. И смятам, че от тази гледна точка трябва да се проследи целият механизъм, защото директивата е чудесна, хубаво е всичко това, което е, но колко действа? Благодаря. Благодаря. Ако ми позволите едно изречение само да кажа тук. Имаме едно хубаво, според мен, законодателство. Въпросът тук е не колко пъти да отваряме закона и колко пъти да го променяме, а как да направим така, че с това, което разполагаме, да можем да си вършим всички работата. И всъщност, както споменах в началото, целта на форума е чисто информативен по отношение на правата на артисти-изпълнителите, ролята на различните участници в този пазар, докато тук колегите, които са съорганизатори, ако трябваше да преборим колко пъти се посочи името на Министерство на културата, разбирам, че е съществено важно. Факт е, но нашата цел тук е да ви информираме. Да, разбира се, проблемите са част от информацията, която всеки един от нас трябва да получи, но според мен, за да можем да имаме, поне от свое име би го казал, за да могат да имам по-конкретни изисквания към когото и да било, да искам да се променя каквото и да е, независимо дали е закон или подзаконов нормативен акт, трябва това нещо да почива на сериозно проучване, което да съдържа данни, цифри, факти и накрая анализ на това, което ви казах преди това. Така че в началото също започнах с това, че предполагам и се надявам да бъде един цикъл от събития. Нека да изложим фактите, нека да се опитаме да съберем данните, нека да им направим анализ и след това да отправим своето желание мотивирано и научно и от бизнес гледна точка за промяна. Понеже се движим малко назад с програмата, си позволявам да дам думата на следващия колега, който ще ви представи ролята на Министерство на културата и държа да ви кажа тук, че става просто само от административно-правна гледна точка каква е ролята на Министерство на културата. Колегата Стефан Радев, който е главен асистент в юридическия факултет и е част от Института по интелектуална собственост, се е подготвил по темата. Моля да го извините, не е в кондиция, за това не е тук на място и ще презентира през Teams. Главен асистент Радев, заповядайте. Благодаря, господин Начев. Уважаеми колеги, съжалявам преди всичко, че не съм при вас на място. Обективни причини ме възпрепятстват днес да бъда. Сега ще се опитам да ви представя един малко по-друг ъгъл на Министерство на културата, свързан в частност с административно-правната теория и като юрист, който се занимава с това, мисля, че тя ще бъде от някаква степен полезна, за да може да се обясните някои съществени детайли в дейността на това министерство, като администрация, която помага орган на държавна власт. В този ред господин Начев спомена нещо по отношение на законодателните инициативи. Аз тук искам да ви обърна внимание, че нашата конституция така е особено ясна в това положение, че законодателна инициатива на Министерски съвет и народните представители. В тази връзка всички министри в рамките на своите компетентности участват в разработването на законопроекти. Но това, което следва да се обръща внимание по отношение на тези законопроекти, е, че те трябва да бъдат съобразени от една страна с правото на Европейския съюз,
От друга страна с международното право и всички конвенции, които България е страна. И в този ред необходимостта, както той каза, и цитирам Иван на тебе, за проучването е необходимо да се проучи нормативната уредба над национално ниво, за да се получи противоречие, което последствие няма да може да издържи. И в крайна сметка се даде по-големи проблеми на артистите, отколкото преди това е имало, ако още е имало проблеми. Сега ще ви споделя презентацията, която съм подготвил. Добре. Надявам се да успея да я. Така. Виждате ли я добре? Всичко окей, да. Така. Да, благодаря. Първият въпрос, който ще поставим е разликата между министър на културата и Министерството на културата, тъй като това не е съществена грешка, която се допуска в практиката. За съжаление, на нас юристите това не е в някаква степен лесно да му обърнем внимание, но разбира се, не всички са такива, не всички са юристи и затова е добре да се обърне внимание, за да може да се ограничи от една страна първо кой е носител на правомощията, т.е. кой е носител на държавна власт, от друга страна какво представлява администрацията, тъй като по своя смисъл тя е една структура, съвкупност от служители, които подпомагат министъра, а самия министър е носител на правомощията. Тук фундаментален е така закона за администрацията, който определя още в самото се начало в общите разпоредби, че всеки един министър е централен орган на изпълнителната власт, който осъществява правомощия в конкретна сфера на държавно управление. А когато говорим за министър на културата, това са специфичните обществени отношения, които се развиват именно в културата, изкуството. Министърът още се определя като едноличен орган на изпълнителната власт. Като едноличен означава, че той самостоятелно взима своите решения. Тоест, ако антипод са колегиалните органи, които трябва да взимат чрез гласуване решения, то министърът ги взима еднолично и в рамките на своите правомощия той издава заповеди като индивидуални и общи административни актове и съответно наредби, правилници и инструкции като подзаконови нормативни актове. От друга страна, Министерството се определя като централна администрация в член 38 от Закона за администрацията и в тази се връзка това е администрация, която подпомага, като съществен израз за подпомага, тъй като той осъществява Министерството като съвкупност от служители, осъществява дейност, която предхожда реализацията на правомощия на органа, съпътства тази реализация на тези правомощия, съответно е в изпълнение на правомощията на министъра. И сега конкретно да поговорим за някои от тези правомощия, които министър на културата притежава. В класическото разбиране за така правомощия, които държавните органи притежават, се изразява в три насоки: ръководство, организация и контрол по изпълнението на тази организация, като вече те преминават в конкретни по-специфични функции. В тая връзка от нормативни актове, с които министър на културата трябва да се съобразява. От една страна това са международни договори в основата на конвенции и спогодби, от друга страна са националните закони и съответно подзаконови нормативни актове. Могат да се така отграничат няколко основни функции, които съвсем примерно ще ви посоча, някои от тях пряко ви интересуват. Без да има претенция за изчерпателност, разбира се. На първо място това са регистрационните правомощия, които Министерството на културата притежава. Това е съгласно член 94б от Закона за авторското право и сродните му права. Колективното управление на права се извършва след регистрация от министъра на културата или оправомощен от него заместник министър. И съответно в същия този закон, член 94г, определя, че министър на културата или оправомощен от него заместник министър води и поддържа публичен регистър за лицата, получили регистрация по предходния член за колективно управление на права.
Във връзка с този регистър, в правомощията на министъра на културата се по изготвянето на тарифи, които в предходната презентация имахте възможността да чуете. Тоест тези правомощия може да ги насочи като регистрационни. Разбира се, има и куп други регистрационни по други специални закони, но в рамките на презентация се спрял на тези. На следващото място може да се посочат правомощия, свързани с регулиране на обществените отношения на сектора по отношение на културата и изкуството, като съгласно член 96 сега, тук само да ви уточня, че законът е толкова многократно път е попълван и поправен, нали, може би следващата презентация ще обсъдите това, толкова е попълван и подправен, че има значителни допълвания на разпоредбите, като има А, Б, В и така нататък, даже с някои индекси от многократното допълване. В член 96 от Закона за авторското право и сродните права за предотвратяване и преустановяване на нарушенията по този закон, както за предотвратяване и отстраняване на вредни последици от тях, министърът на културата или определен от него заместник-министър може да разпореди писмено на нарушителя да преустанови нарушението на този закон, да разпореди писмено на нарушителя предприемането на конкретни мерки за отстраняване на нарушението в подходящ срок, да изисква от нарушителя да декларира, че ще преустанови нарушението на този закон и ако е необходимо да го задължи да направи декларацията за обществено достояние, да разпореди прекратяване на всяко нарушение по този закон и ако е необходимо да направи разпореждане за прекратяване на нарушеното обществено достояние. Също така в член 6 алинея 2, в част от тези регулативни правомощия, в Закон за филмовата индустрия този път, министърът на културата прави предложение към Министерския съвет за приемането на устройствен правилник на Национален филмов център, който е изпълнителна агенция. След малко ще поговорим за него. Също така, изпълнителният директор на тази агенция се назначава от министъра на културата след определен конкурс, т.е. това са отново част от тези специфични регулативни правомощия. Също така, във връзка с член 9 от Закона за филмовата индустрия, министъра на културата назначава Национален съвет за кино, което е консултативен орган към него. Съответно издава наредби за регистъра по член 19 от Закона за филмовата индустрия. И на последно място, което може би е най-така значимото като така функция, която министъра на културата привита правата на авторите и носителите на сродни права осъществява, това са контролните и санкционни правомощия във връзка с констатираните нарушения, съответно налагането на наказания. Тези нарушения са определени като административни такива и съответно се налагат наказания т.е. административна отговорност се налага чрез административни санкции, като това се случва по административен ред с наказателни постановления, а след самото установяване на тези нарушения се извършва от длъжностни лица, които се определят със заповед на министъра на културата. Сега на някои места може би обърнете внимание, че се коментира, че се издават заповеди от министъра или съответно оправомощен от него заместник министър, както и последно по отношение на контролните санкционни правомощия, че конкретните нарушения се установяват от определен със заповед длъжностни лица от министъра. Всъщност това е така една специфична форма на прехвърляне на компетентност, като самата компетентност, така, ако мога да обобща, така се разбира от теорията, че това е съвкупност от правомощия, които даден орган притежава. И двата познати легални, абсолютно естествени възможности за прехвърлянето им, че чрез делегиране и съответно чрез заместване. Като делегирането всъщност е тази, която няколко пъти тук вече бе упоменато, тъй като за делегирането имаме прехвърляне на компетентност и прехвърляне на правомощия, с които се издава нарочна заповед, т.е. имаме конкретна заповед. И всъщност в конкретните производства, в които всеки един е заинтересован и съответно не води пряка кореспонденция с министъра, би трябвало на първо място да изисква тази конкретна заповед, с която може да провери дали имаме такива
правомощия, които са делегирани от министъра, било то в случаите, когато става въпрос за санкция, регулация или в друга сфера, тъй като ако има липса на такава заповед, длъжностното лице не може да я представи или няма такава, то тогава не би трябвало да може да се реализира проверката, ако имаме извършено нарушение, т.е. то няма да може да реализира такава проверка, ако не може да се легитимира. А от друга страна, ако имаме и цяла регулативна дейност по издаването на акт, който в определен случай ще бъде облагоприятстващ за примерно конкретното лице, като например акт, с който се вписва в регистър, трябва задължително да се провери компетентността, ако този акт за вписване е издаден от заместник министър, тъй като ако липсва такава заповед, ще има условия за липса на компетентност, а това е най-тежкият порок в административното право спрямо административните актове, ще води до нищожност, т.е. до несъществуването на такъв акт. Делегирането става с изрична заповед. Следва да има изрично посочена възможност в нормативен акт, която да дава възможност за това делегиране. На следващо място, при делегирането министъра на културата, в случая неговия заместник министър или длъжностно лице от администрацията, на което е делегирано, осъществяват правомощия едновременно. Това е специфично положение, т.е. може или министъра, или оправомощеното лице да реализира съответно правомощията, и при делегирането, в случая ако има делегиран заместник министър, той действа от свое име. Така, другия способ е заместването, и тук се получава голямото объркване, че когато се именува дадена фигура като заместник, обикновено ние мислиме, че е в тези условия, но в случая не е така, тъй като пак казвам, зависимо от това дали има нарочна заповед или не, дали закона позволява или не. Заместването, характерното при него е, че първо не се изисква заповед изрична, на следващото място то винаги може да се реализира, освен ако няма изрична разпоредба в закон, която да го забранява. Заместващият от своя страна осъществява правомощията си при фактическа липса на титуляра. Тоест, титуляра следва да го няма обективно на място, да може да се реализира своите правомощия, било поради болест, било поради отпуск, било поради командировка, визита или нещо друго. И при заместващия действа от името на титуляра, т.е. в случая от името на министъра. Сега ще поговорим малко за структурата на Министерството на културата като администрация към министъра на културата. Сега съм посочил тук един линк. Важно е първата част да видите до първата наклонена, тъй като това е официалният сайт, в който може да виждате администрацията на всяко едно министерство. Имате бърза връзка до структурите, адреси, телефони за връзка, имена и така нататък. И оттам съответно може да се изведе органиграма, която дава как структурно се реализира самата администрация. Така. Това е така изглежда администрацията на Министерството на културата, като имаме 4 заместника, политически кабинет, инспекторат, главен секретар, служител по сигурността на информацията, финансов контрол, звено за вътрешен одит, консултативни органи, самостоятелни структури. Като това, което мога да се спра на две неща, които може би обаче ще ви вълнуват, това са от една страна самостоятелни структури, от другата страна главен секретар, който ръководи общата и специализираната администрация. В рамките на тези самостоятелни структури влизат такива ведомства, които осъществяват специфични функции, подпомагащи министъра. От една страна това е Национален фонд култура, който съответно е създаден по Закона за закрила и развитие на културата. На следващо място Национален филмов център, който е създаден във връзка с Закона за филмовата индустрия и съответно той в своя смисъл съставлява изпълнителна агенция. Изпълнителната агенция като функция, така съгласно Закона за администрацията, представлява една администрация, централна администрация към определен министър за административно обслужване на физически и юридически лица,
както и за изпълнение на дейности и услуги, свързвани с осигуряването дейността на самия министър. И на последно място, което може би не е толкова значение в случая на нещо не събрание, Националния институт за недвижимо културно наследство. Така, главният секретар е този, който ръководи и осъществява общо ръководство на администрацията по Закона за администрацията, а съответно в устройствения правилник на Министерството на културата ръководи специализираната администрация и съответно общата администрация, като общата администрация има задължителни звена, които са по Закона за администрация, които по-скоро подготвят дейността на специализираната администрация. Тя пък от своята страна е тази структура от апарата на министъра на културата, която служи пряко за подпомагане на реализацията на неговите правомощия. Тук съответно, ако се спреме на специализираната администрация, може би тази, която е най-пряко значима за вас, е дирекцията за авторско право и сродните му права, като нейните функции са упоменати в устройствения правилник на Министерството на културата. Там по-детално могат да се разгледат те, и по-специално в член 28 от устройствения правилник. Като те са... Колега Радев, Да. Позволявам си да ви прекъсна, тъй като при нас е директор на дирекция на авторско право и сродни права, и би било добре да чуем и неговото мнение по въпросите, които бяха изложени до момента, и за съжаление ще трябва малко да скъсим презентацията, тъй като вървим изначално с едно закъснение. Ми се иска да чуем и какво мисли и той. Така че, ако може финално така едно изречение, с което да затворим разговора и да дадем думата на господин Мехти Меликов, който е при нас. Благодаря. Добре, така съжалявам, ако съм се отнесъл малко повече. Ще направя така непълен преход към колегата. Всъщност функциите на тази дирекция са упоменати в 16 точки от устройствения правилник, за които ще се радвам аз самия да чуя малко подробно от първа ръка. Така че заповядайте. Благодаря за вниманието. Благодаря, колега Радев. Господин Меликов, заповядайте да се включите, така дълго очаквано за всички нас в разговора. Благодаря. Първо да поздравя форума. Идеята е страхотна, прекрасна и съвсем правилна сглобка сте направили с академията, която е топлата връзка към студентите и бъдещите специалисти в тази област, и хората, които са активни на терен в тази област. Сега колективното управление на права, както разбрахме, има малко по-различна роля. То не е синдикална организация в творческия сектор, но честно казано в България ние като малка държава и малко специалисти и възможност да се издържат всякакви структури, трябва да ви кажа, че често организации за колективно управление на права събират в себе си основните лобисти в съответната област, основните кадри и някои как да кажа, организацията в някои сектори минава и през колективното управление, което не има точно функция, но така или иначе хората са едни и същи. Това са хората, с които можете да разговаряте, да чуете повече по отношение на правата на артистите изпълнители в изпълнителите, които са артисти и изпълняващи роли в филми и прочие. Тук направихме си един кратък ресърч и разбрахме, че студентите са както актьорско майсторство, така и колеги от интелектуалната собственост. Министерството на културата ръководи политиките в сферата на авторското право. Това изобщо не означава, че началник в тази индустрия. Ние се грижим обществените отношения в тази индустрия да са развити по балансиран, отговарящ на международната доктрина начин,
наблюдаваме тази сфера. За съжаление, до някъде оправдано всички искания, всички проблеми в тая сфера се насочват и към Министерство на културата, най-вече защото по най-солиден начин, най-безспорен начин едни отношения могат да се регулират в закон или подзаконов нормативен акт, но така или иначе, когато нещо е разписано като процедура, как да се прави, е най-сигурно. Често онеправданата страна се опитва да си защити правата, като сложи максимум от това, което иска да постигне именно в закона. Така че част от разговорите, които са с професионалната общност, е доколко можем да разтеглим закона, доколко можем да сложим всякакви уговорки вътре, които принципно оставени за свободно договаряне ще доведат до неясен резултат. В този смисъл очакванията към Министерството на културата са големи и Министерството на културата се споменава често, когато става въпрос за регулациите в нашата сфера. Сега, дирекция авторско право е ангажирана в две основни направления. Едното е методическа работа, другата е контролна. За мен по-важна е методическата работа и то е свързано с това, че Министерството на културата хоства, нека ми позволите тая дума, Закона за авторското право. Промените в Закона за авторското право, когато става въпрос за законодателна инициатива на Министерски съвет, минават през Министерство на културата. Разбрахме преди малко от хубавата презентация, министра на културата е органа, централния, на изпълнителната власт, но той без собствената си администрация, която да го подпомогне да си извършва дейността, не може да направи нищо. Министърът си министър подписва, носи отговорност, но всъщност администрацията с него е онази, която подготвя всичко, което се случва в съответния сектор. Методическата функция на дирекцията е свързана най-вече с това да наблюдава закона, да наблюдава обществените отношения и да прави всичко това, което е необходимо, за да бъдат те сигурни, обезпечени, да отговарят на международните стандарти. Аз сигурно няма да мога да изброя 16 точки, които са вписани в устройствения правилник, но така или иначе всяка промяна в Закона за авторското право минава през дирекция авторско право. Контролната функция на Министерството на културата, как стана въпроси в презентацията, е нещо важно и за вас. Важно е да разберете следното. Правата на авторите, правата на артистите, изпълнители и на продуцентите са частни права. Частни права. Правото възниква за вас във връзка с това, което правите. Правото възниква на първо място за автора при създаването на неговото произведение и той го упражнява самостоятелно. Авторът, артиста, изпълнител също при сродните права, но в авторското право често се говори за автора и след това се доразвива материята при артистите и изпълнители. Веднъж възникнало правото, то е изключително, принадлежи на автора и съответно автора има право да разреши, да кажем в частта с авторските права, разрешете ми просто да стъпя това като материя, автора има право да използва създаденото от него произведение и да разрешава това използване на други лица. Това са частноправни отношения, в които държавата не се бърка и не може и не следва да се бърка. Артист-изпълнител е друго интересно звено. Артиста е човека, който позволява на създаденото от автора творение да достигне до публиката. Сега има творчество, което няма нужда от артист-изпълнител, като например литературното творчество. Каквото е написал автор, ще бъде издадено в книга или по някакъв друг начин. Най-добрият пример, примерно, е един роман. Там имате автор, издател и публика. Няма артист-изпълнител. В други обаче жанрове е необходимо това произведение, за да достигне до аудиторията, да бъде възприето, то трябва да бъде изпълнено. Ето тук се появява артиста-изпълнител. Дали това е певец, дали това е някой, който ще изиграе роля или по друг начин ще доведе това до публиката, натоварвайки го със собствените си таланти, собствената си идентичност, това създава сродните права като такива.
Това разграничение, колегите вече казаха, е ключово. Да си позволи човек да сгреши, да не прави разлика между авторски и сродни права, означава, че не е възприел абсолютно нищо от нашата материя. Може ли сродното право да съществува без авторско право? Не може. Сродното право е изпълнение на нещо, което вече е създадено. В общия случай. Сега можем да мислим за някакви вариации, когато се изиграва нещо, което е предмет на импровизация, но в общия случай сродните права надграждат авторското право в смисъла на тая връзка между автора и аудиторията. А сродното право е интересно с това, че едно произведение може да бъде изпълнено от един изпълнител и от друг. Това е много съществено, защото и това ви поставя в специфични обстоятелства по отношение на договарянето на вашите права, защото често при създадено произведение подбора на артистите е въпрос на последващ кастинг. Я ви изберат, я не. Това ви създава икономическа връзка специфична и участие ваше на един пазар, на който вие ще сте относително слаба страна. Силна страна са наложилите се артисти-изпълнители. Млади артист-изпълнител в общия случай се моли да получи някаква работа и колегите и това, за което говорят в общия случай е така да се предвиди системата на уреждане на правата, така че да може да ви се даде някаква сила в преговорите и по-скоро не сила в преговорите, защото такава едва ли ще имате, особено в началото, но да ви се даде възможност да печелите от вашия труд без продуцента всъщност да ви бламира. Сродните права са най-общо на две групи. Вашите на артиста-изпълнител и тези на продуцента. Продуцент е лицето, което ще организира, ще финансира създаването на съответната продукция. Това е човека, който инвестира. Това е инвеститорът, той трябва да може да си изтегли парите, да си ги изкара от това нещо, което го поставя всъщност в центъра на всичко това, което се случва. Продуцентът не е случайна фигура. Често той е Дарт Вейдър, който унищожава вашия талант и ви свива въгъла, но без продуцента абсолютно нищо в цялата верига не може да се случи. Няма никакво значение кой какво е създал като музика или колко талантливо може да пее, да свири, ако го няма продуцента, който да реши да инвестира собствените си пари в тая продукция, нищо няма да се случи. Което какво означава? Имаме една екосистема, която вие сте една брънка. Това изобщо не означава, че трябва да се подчинявате, разбира се, на всякакви как да кажа, на продуцента безропотно или нещо подобно, но трябва да осъзнавате и собственото си място като артисти и изпълнители на хора, които всъщност опосредстват възприемането на създаденото произведение. И тук е много съществено предоставят определени права собствени на продуцента, който организирайки цялата продукция, трябва да може да я продаде утре. Аз не съм сигурен, може би ще стане въпрос за това във втората част, да не открадна на някой словото, но същественото кое е вие като артисти и изпълнители имате два вида права. Морални права и имуществени права. Имуществените права са вашите икономически права да разрешавате срещу възнаграждение нещо, всъщност по-скоро вашата игра и каквото е това, което създавате, пеене, свирене, танцуване и прочие, да сключите договор, с който възмездно всъщност да положите определен труд. Представете си, че играете на сцена в театъра. Няма запис, няма нищо, идват хората и ви виждат. Или изпявате нещо в нощния бар. Там права не възникват. Плаща ви се на място, изпявате и си тръгвате. Добре или зле, няма значение. Сродните права са възникнали с възникването на звукозаписа. Защо? Защото когато веднъж изпеете нещо на микрофона и то бъде записано, вашето участие вече не е задължително. Вашия глас е записан и вашето
вашето изпълнение започва да живее собствен живот. Представете си, ако не са защитени вашите права, той като да може да напишеш роман и всеки да може да си го копира, издава, без изобщо да ви пита. Тоест защитата на правата всъщност е свързана с възможността вие да спечелите от вашия труд. И си представете, тук има две компоненти. Едната е чисто трудовата престация, когато вие изпявате нещо и свирате, и другото е правата, които ще дадете, за да може това, което сте направили, да продължи да живее, да се синхронизира в някакъв филм, да излезе на диск, каквото и да се изпълнява по радиото. Не съм сигурен дали правилно разбрахте изцяло, дали разбрахте идеята на колективното управление и затова колегите са толкова важни и техните проблеми са толкова важни. Артистът изпълнител е изпял някъде нещо, то е било записано. Оттам нататък този артист не може да знае реално и да проследи къде и как се използва неговото произведение. Това, че са ви пуснали някъде по телевизията, това, че са ви пуснали някъде по радиото, няма как да знаете. Тоест идеята, аз ще си отстъпвам правата сам, е невъзможна при определени видове използване. При артистите и изпълнители това е категорично. В общия случай не можете да проследите дори къде се използва вашето произведение. И от друга страна, ако вие правите радио, трябва ви поне 500 песни да кажем. Защо не и 2000? В една песен имате права на авторите, на композитор, на текстописец, на аранжор. След това се появяват изпълнители, след това се появява и продуцента на звукозаписа. Ето 5 категории, които могат да бъдат 5 различни правоносители, които искат да уредят правата само за една песен. Радиото не може да ги издири, не може да им плати едно. Второ, колко струва една песен? Колко струва една песен да пусна по радиото? Всъщност, икономически не струва почти нищо, не би следвало да струвам. Само договорите да сключа с всички тези хора, да ги издират да сключат договор, ще трябва да дам повече пари, отколкото бих спечелил ever от тая песен. Колективното управление в този смисъл възниква, за да защити на колективна основа, не да защити, да осигури възможността на колективна основа да стане отстъпването на тези права. Тоест, вие създавайки някакъв продукт, вие както ще имате възможности в определени случаи индивидуално ще си уреждате правата, така в други случаи ще се обръщате към колективното управление. В общия случай дори ще бъдете членове на артист-автори или на други дружества, които ще защитават вашите права на артисти и изпълнители. Спирам до тук, само да се върна на дирекция авторско право. Методическата функция, говорихме за нея, това е най-общо регулацията в тази област, следенето на обществените отношения в тази област и най-вече съдържанието на закона за авторското право. Това е нашата работа. Контролната функция, аз се отплеснах малко именно за да ви обясня контролната функция. Едни права могат да бъдат защитавани чрез административно наказване, чрез Министерството на културата, хубаво. Гражданско-правен способ, когато вие се обръщате към съда и си търсите правата, или чрез средствата на наказателното преследване, когато деянието представлява престъпление. Ако вземем Съединените щати, например, там 90% от случаите се решават чрез гражданско-правни средства. Някой ви ограбил правата, вие го съдите. Колективното управление е създадено в частност и заради това. Една от функциите на колективното управление е защитата на правата, което не представлява просто да се обадим в Министерството на културата, то означава точно този гражданско-правен способ. Колективното управление може да бъде активно легитимирана страна в едно производство гражданско, където да защитава, и това Симеон го каза, да защитава правата на съответните, не знам, на артистите и изпълнители в неговия случай. По-редки случаи тези деяния, примерно, да използват вашите права без да ги уреждат, представляват престъпления, т.е. наказателния кодекс не гледайте толкова към него. Административното наказване съществува вече 30 години в закона, но мога да ви уверя, че то няма бъдеще и няма да продължи кой знае колко дълго. Защо? Защото административното наказване смисъл му е по-различен. И най-добрият пример, който мога да ви дам, е закона за движение по пътищата. Ако вие карате с превишена скорост,
спира полицай и съставя акт на място за превишената скорост. Защо? Защото вие създавате определена опасност за всички останали на пътя. Другите коли не могат да ви санкционират, освен някой да ви притисне, някой да ви набие, не знам. Тук държавата, ако не се включи за да защити обществения интерес, той ще остане незащитен и това административно нарушение, което в момента може да бъде нарушение по-скоро това нарушение на закона за движение по пътищата, на превишената скорост, ако не се посрещне от държавата, ако не се санкционира, вие може да предизвикате нещо доста по-страшно. Да ударите някого, да убиете някого и прочее. И в този смисъл държавата е длъжна да действа, държавата е длъжна да осигури обществения интерес, като наложи съответните санкции. По отношение на частни права, за какво става въпрос? Къде държавата трябва да скача да защитава нечие частно право? Аз съм получавал от Getty Images, например, обаждане, че някакъв вестник публикувал тяхна снимка без да я уреди. И попитах аз какво да направя. Да, накажете ги. Как така? Защо да ги наказвам аз? Ваша ли е снимката? Да, наша е. Можете ли да го докажете? Да, можем. Знаете кой е използвал, къде, как е използвал, вие сте били да заповядайте, има гражданско правен способ. Това е бъдещето на закрилата на вашите отношения, като в определени случаи този гражданско правен способ ще се развива през колективното управление. Държавата трябва да влезе в основната си функция, тя да наблюдава закона и да регулира тези отношения. Тя трябва да е много подготвена, за да помага в този тип разговори, включително по отношение на тарифите и всички други проблеми, които са възникнали в тази сфера. Нашата държава и Министерството на културата и моите експерти трябва да присъстват на международните форуми, в които се кове доктрината, трябва да защитават интереса на нашата държава. Мога да ви уверя, че в международните форуми често държавите членки дърпат по различни причини, дърпат към себе си и се опитват доктрината да я направят такава, че да устройва техните държави, техните начини, техните правоносители или каквото и било. Мога да дам отделни примери, но по-скоро няма да влизаме в това. Контролната дейност, не дейте да гледате към Министерството на културата, към контролен орган. Ние имаме и такава функция, но тя няма бъдеще, освен в определени функции на контрола, една от които, и тя е важна за вас, е контрола върху организациите за колективно управление на права. Защото организациите за колективно управление на права, както каза Иван, те са фактически монополи. Държавата има две функции по отношение на колективното управление на права. Първото е да осигури регулацията на колективното управление на права. Слава Богу, там в Европа вече имаме директива за колективното управление на права. Нещата са много изчистени. Едното е да ги опишем в закона, да ги поставим, да ги рамкираме, да им дадем съответните правомощия и най-вече да обезпечим техния монопол. Аз подкрепям изцяло фактическия монопол на ОКУП и вярвам в него и смятам, че разбиването на монопола на ОКУП може да докара много сериозни проблеми на пазара, въпреки че има и такива примери в чужбина. И другата функция е да наблюдава ОКУП, за да осигури вашите права. Защото ако ОКУП не се справя, пострадалите ще бъдете вие, не някой друг. Добре, стига толкова, защото откраднах много от времето. На разположение съм, ще се включа малко по-късно. Добре, благодаря на господин Меликов. Предлагам да направим една кратка почивка, за да минем към още по-интересната част, която ще ни покаже промяната в Закона за авторското право, което стана факт на 1 декември миналата година, и съдържанието на договорите, за което ще си говорим заедно накрая.